правя, това е част първа от епизода, който ще ти промени живота. Палим дебели, всеки се чуди откъде сме си я взели. Ей брат, кой ще намери? Не си я ме занимава, не мисля да съм с теб, басам та в устата. Бутам си до края, няма ко да стая. Правя си фона и набита, няма кой да ми кая, ко да кажа. Защото аз бутам до края, няма да се правя. Взимаме маските, не остава нищо, другото оставам на вашите. Нищо лично, джоба пълен с маски, май нищо е за смяна. Промяната трудно се вижда, тя е красива, мъж отиди с нея фада. Филма елитен, кът Мона Лиза, далече скива мърши. Душата кърви, само сърдите, само нашия. Всички лицемери, кажи ко ще правим, брат, дай пак. Ко ще правя, всеки пуши утка, чака, иска нищо да намери, не му приляга, кого да ти кая. Бутаме до края, няма се откая, кото ще да става. Shit down on the leash, няма милиони в банк акаунта, имам 2 лия и се чудя кой край да хвана там, но се найси, ко да правя.